Няма да разпространяваме клипа, просто съблечи тениската. Ясно ли ти е? Да. Няма да разпространяваме клипа, просто съблечи тениската или панталоните. Или те спуква от бой. Чакай. Избирай. Имаш 30 секунди. Не, имаш 30 секунди между трите варианта. Или избираш за 30 секунди, или нямаш избор. Казвам ти нещо. Ти съблечи тениската. Казвам ти нещо. Защо вече имаш годишна с Виктор? Иванина ме накара. Как годишна, бе? Иванина ме накара. Ти съблечи тениската, защото не иска да реша. Аз избирам това. Направи го за мене. Няма да дигаш. Те на мене звънат. Мама. Да, я видно. Питам те нещо. Питам те нещо. 7:30. Ще ми отговорите. 7:30. Кое подпираш? Не ме интересува. Аз ти казах, че има право на избор 3 секунди. Казах ти нещо.